И здравейте хора, днес ще цъкаме на контрабандна полиция, там какво ще цъкаме, не знам, но ставаме граничари. Да. Не искам. Няма да ме тренираш. Аз съм тренирано момче. Така че няма какво да направим. Аз съм трениран граничар. Що бъде? Добре, сега ще почнем. Първият проблем. Няма проблем с един пуста. За за ръководист. Добре. Пускам първият ни първият, който ще го проверява. Какво става? Първият, който ще го проверява с наркотици. Добре. Не му обяснявай нищо, трябва да става пред това, бе. Добре. Окей, няма нищо. Дайте се документите само. Да проверим. Окей. Дай документите, бе. Дай документите, бе. Документите искам. Искам тебе, искам документи. Искам. Абе, арестувате по без никаква причина да такъв нямаш проблем. Абе, аз ти две работа да изпълня се трябва. Ами телефона трябва да разпълня. Изглежда всяка да погледна телефон. Е, ти си подозрителен, как си подозрителен. Ти, за тебе тази разпълна. Аре, светло. Добре. Те ми изкарат много пари. Добре, сега да видим. Този внутренен сте. Е, дайте документи си да подадете. Да видим, има за един пътюлник, който не трябва да го има. Добре. Опа. Окей. Всичко е точно. Имате ли нещо пътюлник? Не. Добре. Моля. Там си тук. Окей. Еми, господине, всичко е правилно. За момента нямате нищо да бъдете удовлетворено. Всичко е правилно. Така че ви пускам. Айде, чао. Отивай се. Аз имам ли пистолет? Не, нямам пистолет. Какво? Айде да видим другия. Е, стига, бе, аз нали ушко не правя. Значи не ушко да арестуваме, значи. Без причина. Просет. Просета. Добре, пускам ви. Естествено ви телефон. Така че, айде, чао. Отивай се. Е, къде ме колата, бе? Ало? А, ето я. Ай, сега отивам да го премислим. Почва да кара. Значи, отиваме, е там.
на жълто. Добре, сега да видим какво ще стане. Добре, отиваме там и да видим какво ще става. Така че няма лошо да съм подготвен, а ако не съм подготвен, както винаги, то отиваме неподготвени и ще блъскаме с бус, автобус. Както винаги отиваме неподготвени. Опа, пропуснах песечката, нищо. Не виждам, че е пропуснат, ама добре, на правилния път. Добре, отиваме там и минах при оръжейния магазин, но няма да вземем. Като винаги съм неподготвен, така че отиваме там. О, уста, колега, добре, как ще стане, добре, окей, давай, газ. Колегата, на колегата ще помага да вземем, ще вземем наркотици. Значи, вижте какъв красив мост. Опа, ще се отблъсна за малко. Нищо няма. Ей, отиваме нататък. Една малко през нивата и отиваме към мисията. Добре. Ево на ходици. На ходици. Близо. Не. Чакай. Чакай. Газ. Къде? Айде. Газ. Колата. Не мога да... Няма беги от къде. Близо. Ще ме убият. Ба. Наркотиците ги взехме. Много ме убият. Се криеха пушка. Не бе. Не. Нищо съм направил. Само убирам наркотици. Не. Убиха ме. Да бъдем играят. Страхотно. Първият ви ден като граничар. Добре. Сега ми трябва колата. Това ми трябва. Моля ви се. Спрете за малко. Спрете. О, моля ви се. Беги, бе. Искат да ме убият. Айде бе, помогнете ме. Няма къде. Добре. Сега ще бъде трудно, така че ще вземе те. Айде бе, можете. Бегайте от мен. Така, взехте дороги. Другата взеха бързо. Беги. Така, скрихме се зад една скала. Беги. Друг
къде са другите? Ето къде е? Ето е. Болетно, аз провалихме се, ама това се прави. Беги, газ, аз къде ще отидем? Без лодкената. Е, смотрим вратата. Е, добре, отивам вкъщи, защото трябва да стане, че да легнем да спим. Реших не много работа, ама те вкъщи. Така че отиваме. Аз съм на минус. Перфектно. Съм на минус. Добре. Пълнят ми ден като религиозен. Аре, бе, някой няма да остана. Само има някакви пистолети, нещо, което да го помага. Да видим го. Това остана. Няма да го обсъдим там, като сте съмнителни. Имал съм пистолети, бе. Не знам, че имам пистолет. Добре. Значи, хубаво. Добре. Това е съответно. Наркотици, наркотици ще те арестува сте, ако приложите подкуп, ще го приемем и аз да го. Добре, сега така, къде, ето, наркотици, наркотици, тук е, даже ето как го спрем. А, Буде да видя кой го спрем. Не, мога да разсъс. Няма проблем, благодаря. Нещо добро. Значи търсене е този човек. Отиде си, добре, нямате нищо съмнително. Окей, сега да видим как ще. Ето е нещо съмнително, искам да бъде разпълнено, не мога. Без причина не мога. Ето ще го направя, но тръгвайте си. Добре, тръгвайте си, хайде. Погледам. Или се сточат. Да. Кога казваш на лъсо, добре, и си доволен.
Da non devo aver convinto questo nasce salute. Vabbè, da non devo pensare. Dai, ci trovo un furso. Andiamo avanti. Oh, ci prendo Virginia fa, ci trovo questo, ci veste, dove ci trovo questo, faccio ci prendo Virginia fa, to znači da karate, karate to znači, karate to znači, ne moram, vreme, percentuale. Aqui, não tem vreme. A ver, se eu tiver algum, mesela, ya bu şeyde muhtemelen şeyler mesela, bu sıkıntı ayrıca. Tabii, açılan isteyen, ve tuzi patrzę pod gotowaniu, raczej, odcięłem tam, do niej patrzę pod gotowaniu, pod drugim. Dobra, a essa luzinha, só, né? Pô, se ela tão da filhinha dali, ele faz colega. Ah, agora vai, cadê este? Ótimo, agora vai, cadê mesmo? Celeste, esto, era Google, estos, a ver, cadê essa crise? Opa, cadê essa crise que é? Por favor, não, da minha irmã. A ver, entonces, a tu playlist, dame ya, también, tengo, a ver, ve, veré, a ver, te quité de, este es un buen pues, pero ve, quité, a ver, ve, a ver, este es como venga, veré, que chance de respirar, a ver, ve, es como, hizo tremendo, ante, tremendo. Esses полицейские, так, veré, acho que eram essas, deve ser, acho que eram essas, os etiquetas, essa nova,
Чакай се прочита това. Добре, сега да видим. Другото, което е интересно, не аз се прехвърля за към тази игра, обаче, нали, цъкам си я, обаче, нали, искам да е малко по-така, като ги снимам, нали, да е по-забавно до някаква степен. С тези неща. И с тези малки мисии, които се хванат често до някаква степен. Така че не е проблем това нещо. Абе, елате, аз се застирам. Ами, бегай, ето, вижте как го обърна. Къде бегаш, бе? Къде бегаш? Къде бегаш, бе? Абе, значи и така мога да направя. Добре. Добре. Това ще е за днес хора.